Плакатите на ГЕРБ оживяват с ново приложение за Android системи. Достатъчно е да изтеглите версията на своя смартфон или таблет и да го насочите към който и да е хартиен плакат на ГЕРБ. Приложението лесно ще откриете в Google Play, като напишете ГЕРБ в търсачката. Инсталира се бързо и лесно. Така, вървейки по улицата, ще можете да накарате всеки плакат на политическа партия ГЕРБ да оживее. Просто стартирайте приложението и насочете телефона си към него. Вашата камера ще разпознае лицето на Бойко Борисов или надписа „Стабилна България“ и видеото ще започне. Версията разпознава специални знаци, вградени в самите плакати. По този начин може да научите повече от написаното на рекламния материал. Така ще сте в час с последните новости в областта на технологиите, които ГЕРБ създадоха за вас. ГЕРБ е първата политическа сила в България, която залага на интерактивните материали. С тези плакати, в тази интерактивност, всеки съвременен човек ще може да се информира повече, а не само да гледа една снимка или един плакат.